Aksi deliş karış. Evet tüklücü. Pali. Kadı kara mı? Nazat. Ама това е напред. Не, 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 не. Пепега, пепега. Кофти решили. Тука мое се взривим. Тука мое се взривим. Добре, добре. Добре. Втори опит. Добре. Ще ми се сопа. Айде му се сопна, аз че тогава ще ли комбо пети. О, това се качи! Това се качи! Ех, как няма се качи. Гледай шоу сега. Дай да ги видим. Ай, един я падна даже. Как се търгаля вече? Ужас! Е, сега тук е много трудно. Много трудно катеренето. Това по принцип е най-трудната оффроуд пътека, обаче аз съм я катерил много пъти, я знам. Е, ти като знаеш нещата, те сигурно не са и не ги знаят. Това е правилният път, по който карат в момента. Та тук ляво. Виж ги, бе. Ляво и газ. Ляво и газ. Ама те въртат гумите, те трябва фанат ръчната, да дигнат оборотите и да я пуснат. Ето ги, ще се качат. Трябва, ама... Йок. О, не, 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 не! Ой... Леле, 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 те са мъртви. Дали? Да. Не, търкалят се, виждам ги там. Дай сега да видим обаче ние дали ще може да се качим тука. Тук може и да не можем. Ало, това е бахти офроуд звяра. Хубаво е да знам, че може. Тези хора, те паднаха много надолу. Кобрата. Продължават напред. Да. Ага, айде сега да видим. Много газ дават, никакъв шанс. Трябва много убавно. И трябва да хванат пътя с тревичката. Не, се иска къл за тази работа. Не, то е много трудно. И сега тук трябва да запазят леко инерция. И право наляво и нагоре, а така, а така, а така. Гледай как си им здрави стъклата обаче. Много трудно от тук. Не, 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 аз се качвам при тях. Това е ако ще умирам... А, не, не, стой отзад, не стой отзад! Не, не, никакъв шанс при тях да се качите. Жопката съм ви оставил за всеки случай. Добре. Дай да видим сега колко време ще им трябва да го изкатерат. 5 минути, пускам таймер. Той, той, ти... Тук ми е по-голям шанс. Трябва да фанеш направо стената. Ой, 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 това ще завърши зле. Ало. Ти имаш ли някакво радио с тях? Не, по-богу. Значи, е, това е правилното място, от което трябва да... Не, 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 не по-назад. То не ти трябва голяма засилка, трябва да го оцелиш под правилния ъгъл. Дай, дай, надолу, надолу, само надолу. Леле, леле, леле. Единия за мен. Леле, леле, леле. Дой си. Добре се, добре се. Къде отидоха пак, бе? Ето ги, ето ги, да. Ага. Е, как паднаха чак там? А ти назаден. Перфектно. Дай, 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 дай. Браво. Ето ги. А даже между другото качиха и нас, щяхме да паднем. Яша, бе! Хома ни бият по един тетанус. Са в болниците. Добре сме, добре сме.
Ама те не са. Те не са така, е. Но, но тука мога да се качат между другото. Дигал ли си го, бе? Да. Но, но дигането много-много не помага за такива упражнения. Между другото, още са ни здрави прозорците. Катери, катери. Те ще пак са по таван, бе. Не, не, това са стоковите гуми. Аз гумите не, не се пипат. Аз много мраза да сменям джанти. Тя ги смени. Тук ще им е трудно. Дали ще си с катери? Мене ме шубе да съм за тях. Добро решение взех. То е много странно, обаче офрода е само финес. Никога не трябва цялата газ. А тук се вижда уникално. Ето го върха, точно пред нас. Тук е лесната част. Ама още не има, не да е. Ето го нагоре, къде е? А виж чилият колко по-висок е. Като че не виждам тяхната май. Нямам, сега ще се качим горе и ще видим къде са. Благодаря ти, отървах се от единия. Тука надолу сме край. Дедо. Тука сме добре. Добре дошли на Джусая. А къде останаха другите? Ей, някъде там са. Някъде там. Внимайте, че тука се пада и пеша. Ето ги, ето ги! Много са бързи, не са на линията. О, чай да се пазиме по-добре. Да, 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 да. Дръпни се. Ей, обаче и вие я качихте без чупено стъкло, ево. Ама леко слязахме надолу и се върнахме обратно. Това е, това е най- най-трудната оффроуд пътека. Има само още една по-трудна. Е, къде бе? Ако искате мога да ви заведа, обаче съм сигурен, че няма се качим с те. Но е, може е, да това пробваме. А, да. Айде. Дайте си направим едно хубаво селфи тук. Айде усмехнете се. Гледайте нагоре. Едно, две, три. Весели. Перфектно. А! Че тя половина снимката, бе. Ай. Защо е такава гадна? Наредете се на, на една редица, аз ще ни направя хубава снимка. Ще я кача на мейла. Айде пак. Не ли зили? Зили? Зее! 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 Я вижте мейла снимките. Айде сега към Гордо. Гордо на къде? Гордо, Гордо е на ето там. Айде по-дъсно. Значи, вижте си картата, вижте си картата. Гордо се намира точно на север от Grape Seed. Източно от магистралата. Виждате ли къде пише Маунт Гордо? Да, да. Така, нашата среща е на бензиностанцията, която не е купена, където има магазин до нея. Да, ме се сутъмняваш. На Грейт Ошан, хайбе. Така. Бензиностанцията източно от палето по магистралата. Mm-hmm. Е, там, е, там се чакаме. И внимайте с слизането. Акси, ти ли ще караш? Ето ти ключа. Пали я. А къде караме? Назад. Ама това е напред. Не, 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 не. Пепега, пепега. Кофти решили. Тука моя се взривим. Тука, тука моя се взривим. Добре, добре.
Добре. Втори опит. Добре. О. Добре. Добре. Спокойно, Акси, живи сме. Добре ли си, Акси? Да, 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 перфектно, на къде сме? И аз казах назад, ма ти тръгна напред и... Давай напред. Ще ми го маркираш ли на GPS? Аз нямам GPS, наистина. Давай направо. Ако магистралата слеза. Идвам да видя от близък план. Не се взривихме, не знам как не се взривихме. Три пъти се ударихме с капак право в планината. Съжалявам, че тръгнах напред. Няма проблеми, всичко е точно. Не е точно! Ще ходим някъде надолу. Ей, даде, даде, надолу сме, ама не това надолу! Назаден да спеш, така ли? Е, не, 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 споко, споко, всички пъти ще вода дорим. Всички пъти ще вода дорим. Дори този! Моля те не гърми, моля те не гърми, моля те не гърми. Моля те не гърми. What the fuck? Добре ли сте с главата? Идеалка, аз съм с каска, не случайно. Аз си сложих каската, виж. Аз, аз знам какво ме очаква. Стой в стена! Да. Тук направи обратен завой. Ама не викай така, че ме стряскаш. Обърни, защото ще ни изпуши колата. Ця, много, много, направо е покрай оградата. Ама те не трябва... А, те ни следват ли? А ти им до сервиза. Ами, много е далече да е, ба. Карай по тях, карай по тях. Я слез. Има ли нещо? Нищо няма, е така ще е. Според мен е перфектно. Давам ви по една хапченци, спите за костната система и ако се ударите. Аз след това търкаляне, ако нямам остеропороз, за здраве му кажи. Изпи едно хапченци. Ще го изпия и още как, благодаря ти, шефки. Мале, по-добре не съм се чувствал никога. А така. Ца, ще хапне малко ники суши и ще забравя за това. Човек с тебе да те вози, не дей. Отваря всички чакри. Изпанах градата. Само... Ех, е, това е професионален механик. Златни ръце. Акси, аз ли ще карам? Да, да, да. Дай ключа. Е, това са пътища за такава кола, мале! Как може никога да не съм си взял такава G-класа? Ти какъв си Кашпировски? Какъв проби мозъка? Бебе, те са... Тренали за мотор, разбираш, искаш и спортен хубав мотор по-бърз от нея. Виж какво, по-добро е такова, отколкото мотор. Тук имаш 4 тона стомана да те пазят. Да, мога да прегазиш някой. Са, яко го сендваме. О, той се удари, удари се, удари се. Как се удари, бе? В кола. Ние сме газ надоле! Ей, сега само тея завой с това окачване, не знам как се взимат. Ще трябва да съм креативен. Къде да спра? 3, 2, 1, сега. Минахме ги завоите, доволен съм. Чам шефа си затвори телефона и ще ви покажа какво трябва да се направи. Е, за рапер ли ще ходим горе? Можем да стигнем до там, няма проблема, ама не е това идеята. Да, бе, идеята е по ето този улей да се покатерим нагоре. Да, бе, ще дойдем след малко. Това е много трудна пътека. Да. Много, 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 много трудна пътека. Това нагоре по зеленото, не? Да. Да, ето тук по улея и в ляво от острите ъгли. А той е... А тук между скалите е улея, трябва да се качам. Точно така, да, да. Не съм написала завещание, ще устарели. Това ще е много трудно. Да, с тази кола ще е трудно. Това ще видим. Караш напред и нагоре и стигаме догоре. Изи. Сега ще видиш. Някъде е изи.
Чакайте, дай да гледаме сир първо. Аз съм... Мятам, че това ще се изтъркалят наляво. Обикновено от тук хората се търкалят наляво. А ти колко си долен? Оп! Айде! Не! Ти да бе. Добре. Кой кара от тях? Хан? А, стига бе! Това е много катери бе! Абе, маняк, не сме започнали. Приключихме! Оф, сега трябва да обърнем колата ми, майка. Защо са търкалящите? Как няма автомобил наоколо, бе? Е, това не е сериозно. Я чайте тук, чайте тук. Това нямаме много избор. О, Бог! О, не! О, фак! Чао, чао! Чао, чао! Чао, катери, бе! Еба си майката. Стига. Какво да ни бутне отдали? Ми извикай този ключ там, дето му казах. Чакай ли долу? Ще чакате ли ще? Трябваше аз да бъд сапортна отзади да... Айди дей, какво правиш? Аз мисля се за къща, няма да. Не, назад. Абе, кобрата напред на горе. Вижте къде ги гледам, къде за чакат, но за къща ли са? Не, чакат не. Да не сме курс. Трябва да набера малко скорост да се извлача. Долу! Няма да е това. Аз го забавих, ма не очаквах да допре тавана. Дай! Ето ни бе! Това е много способен офроудър, аз съм изненадан. Не бе! Ще паднем на гуми, спок. Дори не се щупиха прозорците. Те прозорците са по-лази от нас, не бе! Моти прозорците, само прозорците ви. Не бе, те са показателно, че сме добре. Първо са прозорците, после са фаровете. Не очаквах да ми опре тавана. Трябва да е по-дени двигателя. Не бе, идеалка е, нищо и не. Добре. Ай по-нави там. Там нагоре. Мога да минем през езерцето, ако искате. Тук къде? То е само направо. Бе, там горе на... Не, под него. Значи, виждаш ли има едни отвесни скали? В ляво от тях. Точно направо, от тука. Добре. Давайте газ. Коланите. Ако не ще послужа, какво ще стане? Прой. Ти тук си нова служителка. Защо се сложи?
О, тук минахме. Човек, това е много катери, ти луд ли си, не мога повярвам. Да, това го прави супер лесно. Значи тук с султани съм се мъчил яко. Дръж се. Само не се обръщай. Добре. Не. Много зле. Оп. Добре. Добре, избутаха ни нютоните. Не мога да повярвам това колко много се катери, честна дума. Който последен се съвлече и скочи в езерото е да. Манав. Днеска е неделя. Да е закъпан. Хопале, колко обичам да играя ролплея, е за тези моменти. Къде избягаха ние двамата? Само чеха се. Аха! Уникално е тук, уникално е. Пранкнем. Уникално е. И тук ако имам телескоп, и как мога да наблюдавам любимите ми звезди? Какво направим? И това място е уникално. Къде бехте? Къде бехте? Какво преживе? А знаете ли малкото езерце? Малкото го знам. Той е джакузи. Давайте да изкатерим върха. Това беше малко по-лесно мъжо от тези джипове, смислях, че е по-друго. По принцип тази пътека е много кошмар. То е много широк, как минало там се едно... Ми те гумите захапват, защото стърчат извън калниците. И просто остават под себе си неща. Тръгваме, хайде. Много катери, не мога повярвам. Чай за... Надолу! Моля те, джипка. Охо. Добре сме, спокойно. Те ще поемат удара за това. Не. Ние тръгваме нагоре от тук. На кантара! Дай! Тук беше. Дай, заминах. Леле. Пресна. Всичко е точно. Да. Газ от тук. Само врата ми е навекна в леко. Влегни се назад. Отпусни се малко. Не, тук няма да стане. О! Идеално. Дай!
надясно, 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 надясно! Ма няма надясно никой! Не! Никой няма никой надясно. Не! Лево-десно, лево-десно, лево-десно. Десно, десно, не, не, не! Трима ли надолу, где има спиране? Трима ли надолу, ще стигнем чак до града и обратно. Дай, не, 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 не! Страх ме да я пусна надолу. Дай, не надолу, надясно трябва, next! Дай, не... Айде, не, не! Надолу сме някак. Да, пускай да ги прецакаме тях. А, не! Ние ако пуснем надолу, те ще заминат по-надолу. Айде. Аха, ще ти свирна аз. А, намерих го, намерих го! Дай, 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 дай! О, край. Не, не, ние сме, ние сме. Край, край. А, кажи често. А! Нещо, това е контролирано спускане. Е, сега ще захвата. Скорост, на скорост, на скорост. Къде са другите зад нас? О, телефона ми звъни. Ми, къде са? Пред нас? Да, да, те заобиколиха. Смарт. Дай надясно! Дай, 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 дай! Дай, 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 дай! Бора се, бора се! Спокойно! Бора се! Ще минем по лекия път. Ще сменя дрехите със сигурност. Голяма борба беше. А гледай тук, поне е стръмно, а по-лесно се качва, ще поудея. Връх му сала. Това между... Маунт Гордо, той точно който е пред нас скалата, е третия най-висок връх. Но това е от среща, не е втория. Не, не, втория е то, дето се пада точно зад чилията, точно вляво от чилията, на който бяхме, Джосая. Ето от среща. Това е чилият. Това е третия, така ли? Да, да, то точно пред нас, дето е високата скала като рампа. Няма хубаме там, нали? На там сме. Ето ги! Мехико! Мехико. Айде! Булшит, булшит! Може ли да мога да спра? Не, няма да мога да спра. Ще спра. Ще спра. Ще спра. Ще спра. Ще спра. Това не е добре. Споко, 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 споко. Фанахме я. Май, май, май я фанахме. Ей би му майката. Опитвам се. Аз съм тука, аз съм тука, аз съм тука, аз съм тука. Просто трябваше да ми даде шанс да я хвана. Почти не се изтъркавахме. А, мерси. Нашият двигател е много счупен. Дай да видим с счупен двигател дали ще мога да се качим. Трябва да можем. Това ще видим. Не гарантирам. Няма да можем. Дай, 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 дай! Лево, десно. Дай, дай! Не, много е счупен. Та поне е контролирано слизане. Айде! Тук няма нищо контролирано! Тук може и да може да се качим между другото. Чуре!
Трябва ни ремонт. Тука май... Шапчета! Оооо, батки. Оцеля! Каква гледка, бе? О, гума ли спука? Кажи честно, къде бе? Чух, че се спука гума. Как се търкаляхме, майко? Ле, оле, оле. Как се търкаляхме? Тяхме. Аз само там как ги бутнах. Да, да, да. И пак, тя беше счупена. Ти ни смъкна от 36 на 32 и нямаше шанс повече да се качи. Ей, като реши да се приключи, ще се фърля от тука. Сега предлагам да се приберем до града, само по планините. Айде, айде! Карам ти явно. Как явно, да не знаеш, колко добре си карам. Страшно караше, браво. Отмени два пъти много добре. Ама аз и буст. Коланите, коланите и каските, които има. На твое място не макарам повече. Виж сега като слезе, ако не ми се закава, ей. Знаеш как се скрия? А? Имаме спукана гума, да. Да, да, да. Няма страшно, имаме още пет. Карай, карай. Да си сложа кола. Слещ. Тук може да се даде газ. Не, тук е полегато. Боба е сплаши това. А, и двете? Ама въобще не ни пречи това, въобще не ни тревожи. Да си носа алкохол, като ви трябва. Немаш ли, ба? Не. Какво има тук, ба? Къмпинг. Така... Кое е това място, ба? Гота! Мачкай тази питка, шефе! Спокойно, спокойно, още имаме 4 спирачки. Ръцете АБС! Кръка АБС! На кантар! Стопита! Ей, какви са газари? Аз нямам тешаци за това. Ай, ти лут ли си, бе? Виж, са на катеренето сме силни, ама сме само с 4 гуми. Да, не ни стигат гумите. Няма майтап. Не, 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 не. Десно лево, десно лево. Дай се на жабелия! Дай се на жабелия! Пак, ако имате и много слушаш. Верно, да. Ще слушаш как си. Трябва. Слушаш какво пи радиото, ей. С радиото се не спори. Особено когато биеш чук. Ей, как ме си не пистите. Опо. Това не беше до... О! Не! Добре. Те се жертваха за раз. Това да слушаш добре. В какво? О, сега сме ние. Чай, мога ли да спра тука?
Не ме обръщай, не ме обръщай. Къде да оправим гумите? Имаш ли гуми? Мам, как да няма? Той защо се... Чумно, как се хвърли? Значи искам да ви кажа, че две гуми минус е... Той е по-ценен. Огромна разлика. 4 по 4 на 6 по 6. Да, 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 да. На байра... 36 цолови гуми в кашони. Те са сгънати, да. Да, да, да. Алиекспрес. Мълчи, бе, шумо. Има гуми, професионален механик. Яша? Айде, повече няма се обърна нито веднъж, обещавам. Йоле! Той си сложи три колора. Не са по-пъти. Ама верно, значи с само 4 гуми не се катери. А! What? Какво? Толкова бързо ли? Това за пръв път го виждам. Явно никой не съм идвал тука. Чумо, да не си погребал баща си тука. Не съм го виждал. Чак толкова високо. Къде си виждал еврей да купая, бе? Сигурно? Ама си взял някакво. Той ще се изпари, той ще се изпари. Е, бас и мамата. Това кроп ли? Да. Да? Мало внимайте къде са пътта, защото не е хубаво. Да, да, да. Не бе, той е далеч. Е, бас и мамата. Това да не е някой му тук. Обаче виж колко е голям, това трябва да е някакво чудовище тука. Голямата стъпка. Може. Е, бас и мамата. Еко е такъв погащи, къде ходи и си отваря шлифъра като тебе. Не са стара боя, някой ще кърви. Давайте да се прибираме, че ще залезе слънцето. Стана ми интересно. Ай, какво ли друго ще намерим? Ще да разберем това. Коланите? Е добре. Кое са? Ха, как тихо е! Не дай даш. О, тук е бруталка за каране. И се хвърля. Само ли на... На този връх има ли нещо? Жизнес. Ей, ние тук трябва да мирам през прохода. Къде са бе? Виждате ли? Ага. Тук изглежда грубо направено с тези остри ръбове. Направо го виждам ралито от тук. Ти представаш ли си? Зависи от кои хапчета вземеш преди това. Мале, мале. Аз искам от светло сините. Охо! Ще може ли? О, асфалт, асфалт, асфалт. Изи. Добре е тука, добре. А това колко е стръмно? Това е 70 градуса спускане. Спирачките са добре? Да, да. То от гумите, гумите с много дълбок грайфер закантват. Хайде сега това хълбче тука. Това отсреща кофти. Ние обиколихме всички върхове с тия джипки. Това е интересно. Ха, за това говорих, че не исках. Много е безкомпромисна гегата. Ти
пил ли си Red Bull? Аз ли? Нямам крила. Страшно е красиво, да. Тук е кариерата долу. Направо е мати красотата. Само въглища копат. Говори ти се! Абе, забелязвали ли сте, че няма ТЕЦ? Има електроцентрала, ама тя не е ТЕЦ. Те въглища 100% се изнасят и се продават на Русия. Напълно възможно. Тук не е стъпвал човешки крак. Има такива уроди, че не вярвам. А те отидоха на другия връх. Сега се засилиш и на острова. Можеш? Може и да може, не знам. Не, но... Да не гътнем. Виждате ли ги къде са? Аз ги виждам. Там горе ли? Да, една много, много малка точка. Това те са. Те са, да. Я да вие с камерата. А, не, храста. Не са ли там долу, бе? А, не, пак е храст. Там горе ли са, бе? Ми не, не са. Е? Те отидоха на другия, на другия такова. Ние сме от другата страна на кариерата. Ми... Насред нищо тут хрезал! А, виждаме ви, да. Ние сме горе, дай, видяхте ли? Ние сме бели, трябва нас да ни видите, бе, ние къде ще ви видим вас. Имаме бензин, да. А, това е най-големия резервуар. Имахме 116. Това не беше обръщане. Няма си да се върти, бе. Да не беше въртане. Позорците са здрави. Просто ми се снижда назад. Ми, не, не са. Ми, нали се те пихаре. Ама и ни сме здрави. Да. Нищо не няма. Тук е жица. А ония се забиха в раста. Фаровете са здрави, ако не е друго.